mobisector.com. Влез още сега и разгледай неустоимите оферти. Добър ден! Здравейте! О, здравейте! Добър ден! А! Кумба! Аз съм, бе! Здрасти, какво става, врат, ще познаваш? Аупер, бе! Снимаме, приятели сме. Е, сега след къщата всички искат да сте ви приятели, всички ми приятели станахте. Кумба, аз съм, бе, брат. Ние сме приятели, излизали сме заедно. Снимали сме в моя канал, имаме предаване. Не се сещам, брат. Не помниш. Съжалявам. Бързам, че имам среща, брат. Тръп. Така стана. Богати хора сте, ей. Мамица. Аман от приятели, бат. Всички искат да са ви приятели. Писна ми от толкова приятели в този живот. Само фенове, бат. Опа! Снимаме? Яде. Първо здрасти, брато! Как е, брат, yes. Е, така, добре, аз се изправяме всеки път като... Да. Скъпи дами и господа, не мога да повярвам, след 4 месеца пауза снимаме. А верно е, 4 месеца починахме, защото 2 дена ме нямаше, че бях вкъща ни фейстерите и другите 3 месеца и половина ме мразеше да снимам. Гордея с тебе. Много ти благодаря за което, много се радвам, много се радвам. Имаш ли изпращане преди да влезеш къщата, такова да те изпращат питка с сол, мед? Те направиха тази питка, ама след като си тръгнаха реално. Смисъл, че дигнаха парти, че ме няма. Кеф. Да, няма... то беше за кратко, аз на втория ден се върнах реално вкъщи с чантите с това. Викат, ко стане? Викам и вие ме гоните, те ме гонят. Аз бек освободил квартирата, защото викам, аз нали, един месец прекус или няма да ми има на хазяин. Те от къща викат, трябва си ходиш, аз викам, не моли да постана още няколко дена, нали, защото викам, не съм платил найма. А ме изгониха. Звъня на кумбата, викам, прощайте господине, нали, аз съм здрасти, а то ко е? Е, той ко? Пронто, ко е бе? Викам, извинявай, нали, да те поканя пак да снимаме, да направим едно видео. Ай, вътре, братле, не го усещам, няма как да стане. Нямам муза, му казах. Да, да. Я си викам, добре, ще дам нещо, ще подаря, какво така, аз се забрех. 7 лева. Така. Парфюм, че ми обеща от тия тарикатските. Така. Обеща ми го. И една цигара. Ети цигара. Цяла кутия ли, бе, брат? Ба, то бонус. Гледай, какво става? Аз ти обещах. Ти веро ли парфюми взема, бе? Да, брат. Ма веро ли? Я гледам. Боже мой. Още по-лоя, брат, от предния. Караман. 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 Алхармейн. Алхармейн. Black Edition. В дружба... Black Edition ли е това? Black Edition. Искам да го отворя, братле. Отвори го, брат. Отвори го и помириши го, брат. Мамка му. Е, аз се шегувах по принципа, ама искам да покажа колко е изискана кутийката сала. Дружба ще направо ти заложа така къща и сега. Искам да видите кутийката колко е елегантна. Там. Оле, майко. Я вие. Майко мила, аз е така ще предложа брак в тази кутия на жена. Ще ползвам същата кутика. Е, така беше, заклявам се, е, така беше парфюма. Е, пари ли нямам, пари ли нямам. Кой няма пари, бе, брак? Кой няма пари? Кой няма пари? Да. Е, го втория път. Уникален е. Много яко ми видиш, заклявам се с сестра ми, брат. Благодаря ти, брат, защото благодаря ти. Аз по принцип се шегувах. Смисъл много. Ако искате и вие такъв парфюм, Алхармейн, Black Edition, MC Grand Shop, линковете долу в описанието, брутални са наистина. Благодаря ви много наистина за подаръка, господин Чочев. Скъпи дами и господа, скъпи приятели, уважаеми зрители, мои приятели и уважаеми скъпи и дами и господа. Ще реагираме на къщата на инфлуенсърите. Аз много не исках, ама аз заради един участник. Аз знам заради кой? Заради Котаранчета. Гайз, Котаранчета. Да кажа ли си какво ми каза преди да пусна камера? Какво съм казал? Кажи им. Няма да кажа. Не дей. Не дей казва. Ще кажа. Не дей. Много се радвам, скъпи дами и господа, че такъв хайп има покрай кумбата. Аз гледам в TikTok и се гордея с теб, сине. И според мен е кумбата. Айде сега кумбата, аз съм сериозен мъж, бе, хора. Ти си нашия победител. Благодаря ви, хора, наистина. Да, наистина, то те първо започва предаването, защото това, което хората виждат, все още е опознателния период. Тъй като аз съм гледал всеки един епизод, а и май се ми присъствал на тях, на първите тия 4, които са. А това, което хората, са, наистина, сериозно сега говоря, победителя не знам кой е, не знам и колко време съм седял, тъй като искам наистина да ви интересува предаването, защото е вложен е супер много труд от страна на Павел Колев и Цака, колкото и ви харесвам и Павел Колев и Цака са един същ човек.
Да. Не, в интерес на истината е брутално предаването. Абсолютно. Изключително имат моето уважение, респект, те винаги са били супер креативно подхождат. Цъкайте в канала на Кумбата, само хубаво качествено съдържание. Не мога. Айде бе! Айде бе! Айде бе! Айде бе! Добре, време е да почнем вече. Да, абсолютно. На 20-та минута. Редно е. Къщата разполага с 2 етажа, с 3 спални помещения, гардеробна и 2 огромни бани. Кажи за къщата. Къщата е доста хубава, 3 спални, паява стая имаше, отделно, че ние нямахме достъп до цялата къща. В смисъл имах една врата, която разделяше останалата част от къщата, която имаше още етажи. Не знаеш кой е мал там, не сте. Нямах никаква идея, да. Съседи ни бяха Слави Трифонов и Даниел Петканов. Казвам се Данил Стоянов Чолаков, познат като Диди, както вече разбрахте. Влязах в къщата след дълги битки, на които успях да стана победител. Дидо, да, точно човек, пичага, не мога да кажа нищо лошо. А ти по принцип сега, защото аз ще изпитвам реално за всички участници, ти на никой нищо лошо не кажа. На никой нищо лошо не мога да кажа, просто защото аз не съм видял за 2 дена нищо лошо от тях. Здравейте, аз съм Елеонор Петрова или позната като Елеонор Гранде. Преподавател съм по латино танци и хип-хоп. Танцувахте ли? Аз мога да игра само единствено кючеци. Та Елеонорчето, да, и тя е много готинка, весела, така усмихната, точен човек. Казвам се Томас Нацидис, на 29 години, от Бургас, но последните близо 9 години живея в София. Томас, за Томас бих казал, че е доста така, доста силен играч в моите очи, наистина много така... Изглежда сериозен. Да, сериозен е, да, но пък в същото време има и чувство за хумор. Пичагай! Аз съм Анджела Ташева, на 23 години, от град Варна, но живея в София. Занимавам се с OnlyFans. Анджито, ние сме си партика с Анджито, да. Промени ми мнението за нея, мислех, че е съвсем различен човек. Тя се оказа, че ще гледате, ще разберете. Георги. Същото мнение и за него, Гош, да вайб. И също научително момче, не знам, явно този път така ни събраха, че един вид влизаш с едно мнение за него, а той се оказа съвсем различен човек. Ама то винаги е така. Да, абсолютно. Здравейте, аз съм Ива Иванова, повечето хора ме знаят като Ивка Бебе, репортерче, подкаст, ненормалница. Ивка Бебе on the phone! Като я видях, че ще е вътре, ми стана супер готино, защото знам, че е много супер готина. Няма човек, който да каже, че не е красива жена. Дено, че освен, че е супер готина като външен вид, е супер готина и като характер. Душичка е? Да. Душичка. И харесва ми, че е амбициозна. Казвам се Персиян Петров и повечето хора ме познават като Перси Арми. Абе, те хората ме знаят, какво ще обяснявам, бе. Перси да путио! Перси путиото е това. Перси путиото, но с него така се надушихме, защо и как ще гледат. Казвам се Габриела Великова, на 25 години. Занимавам се с няколко неща в няколко направления. Тя беше така етикета в къща. Тя е в смисъл по-така. Да. Значи имаше вариант да се яде с дървени такива работи или с вилица. Тя като ме видя, че ям с вилица и падна кървото. Защото аз викам, аз няма да ям с тия дървените работи. Вие луди ли сте, брат? Аз съм от Балканите, аз съм от дружба. Аз ям само с вилица, аз дървени работи не ползвам. Здравейте, казвам се Веселка Маринова, на 23 години, а другата половина като дебеличкото скандално момиче от TikTok. Ами Веселка също, аз не съм си говорил много с нея, тъй като имаме различни така интереси. В смисъл тя не харесва простащината, аз съм това, ти което си същински да простак. Ами аз това, което мога да предложа просто. Аз искам да обърна внимание, аз това не го харесвам. И аз. Въобще не ми е фаворит, силно се надявам повече никога да не го видя никъде другаде. Ами то ще се изпълни. Соти Кераф поправ. Айде, така, го остава Ники ключето. Ето, що аз знам при Ники ключето, не се ходи с празни ръце никога. Как си му правил? Какво става? Бачкаме. Това е на немски език. Немски език, Ники ключето. Забавно беше и тук, много забавна визитка. Ники ключето е наш вече стар познат в нашата рубрика. Към 11 сутринта Ники ключето ми звъни. Това са само хора от дружба титуляри, брат. Казвам ти велик хор. Що такива прехори има? Ключето и... Ама наши защо е ключето? Ники ключето. Голям тарикат. Верно е. Богат човек. Ама твоята визитка е най-смешна. Мулка кана, ават. Мулка кана. Какво цигански? Това не е цигански, това е немски. Ама как немски? Мулка кана на немски означава трайкай си, брат. Ники ключето, днеска направихме трампа уиски за BMW. В дружба викаме BMWs с S накрая, като английски и немски език. Ние говориме, там сме полиготи. Сладък. Благодаря.
Но аз не смятам, че съм слаг, тук бек не доспал. Помня, че прилича на вампир. Пак си дръсал или си играл машинки? Пак си дръсал е така на машинки. Хората си ме престат. Ай, дай ме майка ти дел. Наистина, как мога ви изглежда този човек на наркоман, наистина? Ти като магиш на психично мога. Не, въобще не съм прич. Не, за това говоря. Не, въобще. Интересна истината, никога не съм про наркотици. Смятат ме за наркоман хората, които не ме познават и когато видят някой човек, който има такава позитивна енергия, го мислят, че е някакъв изчаткал. Да, това просто хората са извратили според мен. Наистина не съм нормален. Аз че не съм нормален, не съм. Не съм. Това е от други фактори. Как е, врачето? Екстра. Е, този е голям Садур. Трябвайте под мишците, няма ги махта никога. Ей. Може ли да влеза? Влезай. Между другото, е тия сините чекли са за теб. Ами, ще пробвам, добре. Представяш ли си като влезе? Доста се предсягах в интересна истината, да. Да, наистина много се предсягах, защото влизаш в една къща, в която къща ще живее с непознати хора, които хора не знаеш кой какъв е. И аз обичам всичко да е наред, всичко да няма интриги, да няма скандали. А, ти нямаш идея къде отиваш и затова абсолютно, ти се предсягаш от неизвестното. Абсолютно, да. Казвам се Вероника, на 25 години съм, задавам съдържание в социалните мрежи от 2 години горе-долу. Рончето също много готина, така усмикната, отделно, че... Тя е душичка, добро му. Много голяма душичка е, да, отделно и Илян, и той също много пичага. Много весело семейство, ево. Маринка. Това е Димитраки. Марианов му правят. Здравейте, аз съм Димитър Марианов и да. Знам, че никой не ме е питал. Това аз отивам и той почва да говори такива шегички да прави. В смисъл типа на аз примерно правя циганско колело. И той седи и гледа, за мен това е просто колело. Сещи се. Да. Е, такива шегички правеше и ние се щупахме от смях. С него също много си станахме близки. А. Той е много музикален и отделно, че много артистичен, много интелигентен. Много добро момче. Много добро момче, да. Наистина е добро. Абсолютно. Аз ще си кажа моето, да. Защото познавам теб, Димитрачката и Ивка Бейбе. Рончето се познаваме. Да. Къде ви видях, се успокоих. Но другите не са ми много... В смисъл, имал съм някакъв достъп, но примерно сега това нещо, в смисъл аз го наричам това, без ви сте може да сте приятели, но ми е много странно. Хай, Котарачета, аз съм Котарачето. Мисля, че нямам нужда от представяне, мен всички ме знаят. Котаранчета. Ами да, ма той на визитката изглежда по един начин, в реалността е съвсем личен човек. Значи тук е Котаранчето, всъщност е Бако Котараковат. Той е екстравагантен, изглежда по този начин, защото така изразява себе си. Да. Но не е натрапчив, не е от този тип, където а, това аз, онова. Мен не ми пука кой какъв е, кой какви хора харесва. Казвам се Александра Гърдева, на 35 години съм, занимавам се с психология и хипнотерапия. И съм една божествена жена. Бих казал за нея, че в началото и двамата бяхме така по-дръпнати, да, защото имахме калъпена история един вид. Бяха и казали някакви работи за мене. А, че си някакъв. Да, че съм някакъв глупак. И общо взето тя беше по-резервирана в началото, докато не се опознаваме. След това вече видях, че е супер така лъчезарна. И отделно, че от хората, които са такива положителни, добра енергия, в смисъл не мога да ти обясня. Да. Просто е като дойде, в смисъл става готино. Нашия 15 частник е възпрепятстван, така има медицински проблеми и се наложи да влезе по спешност в болница. 15-ти участник всъщност е Котенцето, Вики Котенцето. Тя е рап изпълнителка. Да. В смисъл кефи и се прави хубава музика, да. Се съркам, як настръхвам, бавно свършвам себе си ли пак залъгва много влажно, чак се хлъзга мъжните уси и леко. Просто не влезна заради някакъв медицински проблем, доколкото разбрах и това е което разбрах. Добре, първият ден как мина? Първият ден ми странно такова мина, защото... Деловко имаш ли? Да, деловко беше, отделно, че се изпонапихме и така мина по-добре. Аз така се изпонапих, защото пихме от майцака на баща му домашната ракия. Уникална ракия, парвак, направо ми стръпна език. Да, да. Е, така говорихме, да това е това. Аз ако знаех, щях да влезе и аз. Не, той в интерес наистина, два пъти ме канех. И двата пъти не можех, защото първия път жена ми беше бременна, а сега ми се роди детето. Искам да ти кажа, детето ми, брат, за 10 дена пропалзя, почна да се изправя, каза тати, супер много неща за 10 дена. Да. Не можеш да ги изпуснеш. Е, не, абсурд, да, абсурд, това е за цял живот. А, до година влезам. Няма лошо, няма лошо, нека си хапват. Ало! Вкусно ли ви? Не. А, не вика. Това е целият обем къща, как се хваща с тези камери? Бат, един декар беше това двора сам. Зато е много, като той са много камери, бе, брат. Ми имаше към 40 камери поне. Абе! Кво става, бе? Виж дървото как се разсипа. Разбиха направо. Аз бях, не знам и аз къде бях тук, обаче чух един туп-туп. Е така един силен звук и викам. По майката, костана е. Ама не, според мен е нагласено. Да.
според мен нагласен от продукцията, така да нарочно се чупи. Секс, имаш ли секс къща? Кажи да. Може и да имам. Кажи да. Може и да е нямам. Кажи, кажи, кажи. Дайте ръжте! Браво, бе, мате, бе! Браво, къде си? Моля, а? Каква ми се е? Реално, тук ни дадаха храната, една кошница с храна, обаче не ни стигна, искахме пиене. Ама ви нямате никакъв алкохол? Никакъв алкохол, капчица няма. Ракия ще има само ако перси турк! Клати го, клати го, клати, клати за бати! Клати за мама, после клати за бати! А тая опашка, аз разбрах, а аз даже не знаех реално, че има опашка, която тая опашка вкарваш в... В дупето се вкарва, да, и тя седи като се носи животинче. И се бът плък му се вика. А тя що е в къщата това нещо? Ами тя на Анджи. 32! Аз съм циничен! 21! А мене ми се клати гъзда! Обаче, виж, аз перси, като съм го гледал, не съм мислил, че е такъв идиот. О, той е, да, наистина, не, смисъл... за ракията се жертва момчето. Аз той, защото вика детето ми сега като порасне, защото и той има детенце, да му е живо и здраво. Детето ми някой ден като порасне, вика и ще ме гледа, че баща му е турквал тук, вика по опашка, по такова. И аз му казах, брат, детето ти ще се разплаче от гордост, защото се жертва за ракия, братле. Верно. Даже такова ще вика, това е баща ми. Това е баща ми, да, виждате ли баща ми, пирал ти е приел за пиене, а вие пушите, отидете и си купувате от магазина. Така. Обаче, врач, ще прия продължиме, трябва да се съблека, защото умирам, братле. Го до кръста трябва да се снимам. Не, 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 стой малко. Не, не, съблича се. Не, стига ли, как ще събличиш? Жега ми, братле. Жега ми просто. Как се изпътил? Мате, аз ще съблека. Събличи се. Как е, лапко? Лъжи, лъжи. Какво ще кажеш? Добре си, мамка му. А? Да, батио, само да не стане твърде хубаво, а? Ай да ходим на море да посоля сладината. Така да седиш, да. Кой няма пари? Кой няма пари? Да. Добро утро! Втори ден в къщата, аз често казвам го проспах, тъй като много ми се спеше от първата вече, се напихме с преско и с това. Ден две в къщата на инфлуенсерите. Не си понапихме се много сериозно, братле, и отделно, че аз си бях и болничък, защото аз отидех първия ден още тренирах и той имаше някакъв вятър излезна, изпотих се, дохна ме вятър и се разболях и доктора дойде. И ме оправи, братле, на третия ден вече бех чисто нов. Ние не може да се напиеме. Айде на здраве! Това дупенце, бате, направо. Кума ли са? Кума ли са? Кума ли са? Кумбичка, искам тук да звънем на продуцента на Петю. Той ми е много добър приятел, брат. Значи ни такива спомени имаме как сме се забавляли, напивали сме се. Брат, 3 часа през нощта му звънна, винаги ще ми дигна, братле. Да. Много е готово. Дай Боже му на всеки такива приятели. Една ще ми дигне. На втория сигнал. Не. Ей, сега ще ми дигне. 3, 2, 1. Чакаш, чакаш. Чакаш, бориш. 1, 2, 3. Не, ще дигне, ще дигне. Той може и да спи, братле, той е 6 на обяд всъщност. Не, не, не. Той винаги ми дига, брат. Да. Квото и да прави... Няма за чел, че. Не, братле, той сигурно ще има работа, човек. Ама той сега монтаж и предаването... Може да взет. Висявия лудница по храна. Абе, дай, ако искаш, аз му звъна, брат. Не, бе, той няма да ти дигне, бе. Не, няма да ти дигне, бе. Нали? Виждаш? Как е, кубърляче? Е, как си, мрачето, какво правиш? Нищо, ще пейка. Да те чуя, какво си правиш, братле, да те видя какви ги вършиш, че не сме се чували отдавна. Добре, почивам, само ми звъни телефона по цял ден. Ми звънява някакъв опер. Ама, какво иска от тебе оперката, бе, братле, смисъл? Абе, пе***с! Добре, че е кумата да се чуем с тебе, защото винаги нещо искаш, човек, и не мога повече. Бате! Това ще го изрежем. Значи до сега говорихме хубави неща за къщата. Сега почва хейта, бата. Бате, колко пари искаш да ги хейтим тия? Ами поне 10 лева, поне. Аз ще направя къщата на кумарджиите, брато. Къщата на кумарджиите, това ще отрепе рибата. По цял ден машинки, братле. Ми, това ще е много интересно за гледане. Няма да се изисква кой знае колко инвестиция. 6 компютъра и 6 човека, които играят машинки, братле. Брутално. И да. Заложата, ай, заложата трябва да къщата, да мога да презареждаме баба се. Голямата награда ще бъде да си избиеш парите, братле, по принцип. Сега ще виж какви ръце имам. Не, затова си имам гаджета, виж, че е заради нещо друго. Хем казва, че не ме отсича веднага, хем обаче ме отсича веднага. Затова ти казвам, опитай се да дадеш шанс на мен. И на мене ми дай тогава. Давам. Това се опитвам да го обсъдим в момента, да го изговорим. Общо ето си говореха, нали, на почашка, си говореха за това, че трябва да се приемат един друг, защото малко едно ще живе в една къща.
И така. Ти какво мислиш за OnlyFans? Ами, мисля, че щом се занимават с това нещо хората и вадат парички, що не. Смисъл, какво значение има кой какво прави. Сега това, че щом той е окей, се чувства щастлив с това нещо, жив и здраве. Все ми е така. Ти си целия в рънърс днеска, бе. Бате, да не си ти чо? Е, бате, аз много спортувам вече. Да, да, личи си. Минус 10 кг съм. Личи си, личи си, отслабнал си, направо си станал като Анжи. Значи аз съм приел предизвикателство на рънърс, трябва да отслабна, за да изглеждам топ, само заради тях. Добре, само добре, повещал си. Дай да видим, айде. Айде! Само това ли е, бе? Не, то не, не, човека каза, че трябва да го разтовариме това и той ще дойде шипония това. Не са бити, има за всички. Тук ни донесаха папкането, ние не бяхме яли, братле. Събудиха ни в 8 сутринта, не бяхме яли от вечерята. Вечерята беше недостатъчна. В смисъл беше едно пиле за 14 човека, братле, което не стигна. Не се наядох, аз също бях много гладен. И сутринта в 11:30-12 някак ни донесаха храната, бях озверепял направо тя. Хлябче с лютеничка и кремрище, да, и тук Елеонорчето ми беше направила и Филика, шо Перси вика, мъжете ги по-тънки. Кога го гледам неговите ги мъже, е такива, братле, да. Моята само изцапа отгоре лютеницата, с хляба изцапала с лютеница, вика, ето яш. Не, не, бърши ножа, ножа. Ма, даже, не, не, останал, след просто... ножа избърсването, след ножа избърсването. Само ти кам, само изцапа да има нека червено, е така по бяле хляб, братле. Не, за тебе съм добре. Моля Боже, благодаря ти, благодаря ти. Крем върша. Чест, добре, добре, ще стане схемата. Вътре има. Много вкусно. Да сложим от него. А добре, де, тъй като влезе в началото, не си ли хареса някой момиче? Кое ти направи така впечатление, момиче? Ами, те бяха само красиви жени вътре, така че като цяло аз оценявам женската красота. Но така да си допаднем с някои от жените, не смятам, че има някакви такива по-такива по-близки отношения и смятам, че всичко е било чисто колегиално един вид. Да, да. Що да не се напръска? Това снимка е куче! Ей, хай, майката с роклата! Първо ни изписа съобщение, че имаме 30 минути да си облечеме възможно най-хубите дрехи. И след това ни излезе съобщение, че 15-ти участник ни очаква в градината. И аз служих анцук, разбира се. Ама то съдбарски анцук си взема. То това е официалното, брат. Верно е. Хора, искам да ви кажа, че аз съм участвала в реалити, обаче си се притесних. А тук тя май мисля, че беше гола. Ами... Не се бъркам. Не, не, тя всъщност, то се вижда, че е сено, няма бельо, но всъщност има едно бельо, което е колкото ластик. Ага. Представи си ластик, такъв за пари. С моето влизане влиза в сила и първата мисия. И тук Алекс влезна, беше доста забавно. Отделно, че беше много лъчезарна така, смисъл, кепи се, изкепени се. Да, душичка е голяма. И говорихте ли си? Да, поговорихме си. И тук снимахме общо взето, тя ни даде една мисия, която беше да направим видео, да заснеме видео, в което да един вид да продадем къщата. Избрах 4 от вас, които според мен са най-добрите и са се справили най-добре с задача. Първия е Ивка, Веселка, е втората жена. Третия е Митко и Кумбата. Браво! Бате, на четвърто място никой не го помни четвърти. Ей, давам съм от избраните. Никой не помня четвъртия, брат. Престани помнат. И сега, ето тук също стана проблем. Слушай сега. Някой олето, дали го е виждал някъде? Ей, го, не го. О, боже, съм кюра от всяка. О, мале, добре. Олио ли слагала? Да. Ще стане много мазно, да знаеш. Ще няма да стане мазно, не се притесня. Защото месото е мазно. 15-20. Месото ще пусне. Не, честно ти казвам, аз също знам да готвя, въобще няма да стане мазно. Ами да, всъщност той реално нямаше скандал. В интерес на истината, аз сега разбирам, че имало скандал. Тогава аз не съм разбрал да са се карали или да има някакъв по-груп тон. И по-общо взето, това сега го виждам като цяло. В смисъл, видях го в епизода. Не е имал някакви такива искри да се ядосват хората един друг. Изглежда прекрасно, обаче може ли да го направим за час примерно? Не можеш. Не мога да му духам да стане по-бързо. Ами правя, не мога да му духам да стане по-бързо. Да, това е. Да, факт. Тя имаше предвид друго, но то се разбира друго. Това се получава точно защото в такъв тип предавания тя да чатне и да иска всяка една жена да се покаже като домакиня, че ми е чини, че готви. Аз затова не се бутам да ви готвя. И реално ние го казахме това нещо и явно Алекс го е чувал. Ами просто то стана сблъсък на интереси, тъй като аз не разбирам наистина от готвене и само моля някой, който разбира малко повече от мене за готвене, да каже дали има смисъл това олио да се слага толкова много, и то реално проблема идва за олио, смисъл аз не мога поверам. Въобще даже, че има някакъв проблем, смятам, че вниманието към жените беше еднакво спрямо, нали, това е първите 1-2 дена. В смисъл, то е ясно, че ние не мога да. В смисъл, аз в моите очи поне не съм видял да има някакви такива скандали.
прави смисъл. Но явно е имал, да. Аз също затова ги гледам всичките епизоди с супер голям интерес, защото аз съм бил вътре, обаче те ми казаха, че съм видял 20% от това, което се е случило в тази къща. Според теб има ли хора, да са говорили гадни неща за теб? Със сигурност има такива хора, които са казали нещо неприятно за мене. А как би реагирал? Еми, самия тази, защото като цяло аз не мога. Мен ми е ясно, че аз самия не харесвам всички хора, които познавам и не очаквам всички хора, които ме познават да ме харесват. Няма как да се харесаш на всички хора и не бих се обидил за каквото и да е. Смисъл, бих се обидил, ако ми го каже някой приятел, близък приятел. Са с хора, които се познавам от един месец, два месеца, половин година, не мога да се обида такова нещо. Не искам да си мислиш, че имаме нещо против теб или нещо такова. Когато нямаш нещо против някой и не те е страх да му кажеш нещо в очите, не така за на терасата, защото не е готи. Така е. Интриги няма да коментираме. Да, интригите са... интересуват. Да, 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 интригите са... Поскът свършим да снимаме и ще говорим всички крайни работи. Да. А чакай, ти като се гласи пък кажа за къщата, какво си взе? Ми, къси неща си взех. Смисъл, не съм очаквал да остана много, да. Ама не повтарял си дрехите, смисъл, за 3 дена си сменил... Да, преобличах се, да. Един-два пъти, да. А какво може да вземеш, какво не можеш да вземеш? Ами не можеш да се вкарат само единствено цигари, алкохол и... наркотици. Всичко, от което имаш нужда, да живееш нормално. Да, но за комар нямаше проблем, комар си натисках. Пет кръгове. Още една. Айде, 125, 126, 127, 128. Дай 130. Айде, 129, още една. Давай. Няма да се справя. Браво. Много добро, 130. Похвално, много добро. Мали биш, аз не... Котарачето още не е впечатлено. Аз по принцип не съм се старал да впечатлявам някой като цяло. Аз не съм ги правил с цел да впечатля някой, защото имахме така мисия. Да, ама котарачето не е впечатлено. Аз знам, че заради него го направи. Опитах се да го впечатля, но не успях. Прекалено много искаш да се харесаш. Естествено. Простак. И тук Алексчето имаше мисия да каже по една лоша черта за всеки един от нас и реално ме ми каза, че съм простак. Смисъл, аз никога не съм твърдял, че не съм простак. И смисъл, хората ме питаха дали съм се обидил. Аз не мога да се обида за такова нещо. А трябва. Трябваше да се обида. Разбрах. Аз имам вече травми от всякакви цигулки, всякакви аларми рано сутрин. А то е много камната събуря в стрес, брат. Еми, да, то всяка сутрин ни будеха със стрес, реално. Старт! Не червения, бе, кумба, бе! Не червения! Тук общо взето битката беше с едни обръчи да се събират. Аз обаче мен в главата ми беше, че съм от червения отбор, обаче аз бях от синия. И взех червения обръч вместо синия и така повлеках целия отбор надолу. И така общо взето. И после там се карахме с тях и тук вече отихме на елиминационна фаза. И аз поех отговорност за това нещо, защото реално аз съм виновен. Сега не е мъжко да кажеш нещо, което... А беше ли ти гадно да номинираш някой? Много ми беше неприятно, да, когато трябваше да се номинираме, защото реално аз не ги познах още тия хора за толкова кратък период и нямаше как да изтъкна на някакви неща, които ме дразнат и то реално не съм ги изтъквал. И как избираше кой да... Днес ще номинирам тоя. И често казвам, имах рулетка в главата, е така прави хоп и който се падне. Ами, добре, бих казал, че се получи много смешно, както винаги. И аз също, да, абсолютно, както винаги. Пишете долу в коментарите, какво мислите за кумата, за представянето му до момента, гласовете кога ще напусне къщата. Аз казвам, че наистина до петия ден реално трябва да си свърчал вътре. Не знам. Това, което съм ми казал до момента, всичко беше на шега. Ами да, пишете долу в коментарите да. За кумата, как се представя. Ама така чакай, за това... аз ти правя шибан рейтинг тук, брато, каната в един от най-големите български канали. Да, и ми подаряваш и неща. А ти никога нищо. Следващия епизод. Така. Искам да получа подарък. Добре. Обещано. Ей тук един стикер. Обещано е така да се лепне. Ева ти подарък съм ти измислил. Добре, пишете в коментарите. Абонирайте се за моя канал. Абонирайте се на Кумата канал. Ако сте 18+. Ай, пичуе, живи и здрави. Благодаря, че гледате това видео. Благодаря ти, Кумбичка. И аз ти благодаря, че винаги... Жив и здрав. Винаги много готин. Бата, тъпото ви по-добре не го кача и къде, брате, не смет хората са. Няма смисъл. Ние само тъпи клипчета правиме, брате. Честно ти казвам. Ма само тъпи клипове, до кога? Брате, аз постоянно ти казвам само някакви хубави неща. Един комплимент не ми направи. Ама аз не мога да... Защо снимаме пореден тъп епизод? Ами, братле, ти ме накара. Аз те накарах да снимаме тъп епизод. Каза подкрепи ме, защото съм в къщата, ама подкрепят. И рейтинга дигна ли се, братле? То спряха да го гледат хората от този епизод. Губя абонати, аз тук снимам с някакви големи звезди. Ти тук е с най-голямата дружбинска шматка, тук е наркоман. Няма да снимаме повече. Наркоман! Тръгвам си. Гаси го това видео, гаси го. Нещо по-добро.